Ето на как практически работи с мелодина, накратко. Значи това е една фраза, която ще обработиме. Сега първо трябва да разберем дали са правилни тези разделения, които направил мелодина. Some odors of sea. Значи първо тук ясно, че те не са, значи са двоен клик, ги махаме всички тези разделения, за да се получи един тон. Това на нас не трябва. Сега последното деление трябва да го отрежем от следващото. Става дума, след това нещо го правиме. С десен бутон натиснах и след това го избрах. Ето на то отряза до тук, значи прави сепарация. Тук имаме сепарация, значи е това отделна фраза. Така. Some odors of sea. Of sea. Да, сега са разделени вече. Значи отиваме тук на това, избираме всичките. Отиваме на Edit, Correct. Аз дори съм си направил някаква такава. Ето на, виждате каква е. Ето на. Some odors of sea. Сега това трябва да проверим и в Pro Tools дали са верните тонове. Според мен не са. С десен бутон обаче ще настроим някак си пича. Some odors of... Може би това е повече. Това извинявайте. Това може повече. Some odors of sea. Това дали е... Може би е така. Some odors of sea. Трябва да се проверява в Pro Tools, защото нещо не звучи много добре. Ето на отиваме в Pro Tools. В момента сме на 19-ти трак. 19-ти такт. Some odors of sea. Some odors of sea. Да, това е ла. Обаче тези дали са? Some odors of... Some odors of sea. Може би нещо. Да, Some odors of sea. Some odors of sea. Пак отиваме в Pro Tools да проверим. Some odors of sea. Така, да приемем, че това е вярната позиция на тоновете. Ами това е.